Започнахте добре мача, какво обаче не ви достигна, къде се пречупи Левски днес? Пречупихме се така в посрещане, видяхте, успяха да ни разсеят, не можахме да си отиграеме хубаво така високите топки. Също така на блок не играхме така както ни се искаше да се получи. Видяхте колко блокаута ни направиха, не съм ги броил страшно, но това ми беше основното нещо, с което смятам, че ни победиха днес, когато сме с началния си удар. Ние не можахме да ги затрудниме с начален удар, така че те си организираха атаките доста по-лесно. На какво смятате, че може да го дадете чисто вътрешно в отбора, не гледайки толкова статистиката, представянето на всяка една от състезателките? Еми, не знам, може би има някакво напрежение от това, че е финал, но знам, сега ще излеземе следващия мач, ще се хвърлиме и дай Боже да се върнем тук след още няколко дни. Да изиграем още и мача. Това, че ако успеете да победите в Пловдив и хипотетично третата среща в София, дава ли ви някакво предимство? По-добре ли се играе, когато си домакин? Еми, да, като цяло в собствената си зала, свикнал си в нея, би трябвало да е едно предимство, но както видяхте, Марица днеска така, не им попречи да играят доста въодушевено, така да го кажем, без да грешат, смело да им победят. Драган Нешич беше тук в залата, наблюдава срещата, предстои лагер сбор на националния отбор, предстоят и няколко първенства. Вие миналата година бяхте помощник треньор в Б националния отбор, заедно с треньора на Марица Иван Петков. Очаквате ли да получите повиквателно от него, така да се каже, и съответно той така да ви разясня, че съм сказал, че поста за негови помощници са отворени към всички български треньори. Бихте ли би желал да станете част от този щаб? Нямам още такава информация. Сега ще изчакаме да свърши първенството, да видим как ще приключиме. Евентуално след това ще мога да коментирам. Бихте ли се радвал да работите с националния отбор? Да, разбира се. Господин Петков, загубихте първия гейм, но пък се върнахте и успяхте да обърнете мача във ваша полза. Най-малко двубой изиграхте едни срещу други. Тази година изненадаха ли ви днес нещо вашите сапернички? Доволни ли сте от съответно от вашите момичета? Първо на първи въпрос. Това казах преди малко. Нормално е, когато играят два изравнени отбора и финал, да конкурент, съпротивата един между друг, един срещу друг да е по-голяма и да един е да започва в моменти по-трудно, другия е да преодолява такива моменти и да се получава този така кръговрат. След това какъв беше въпрос? Извинявай, че. Като цяло, дали сте доволен от вашите момичета? Щом сме победили, сме доволни. Ако трябва да правим някакъв спортно-технически така анализ, е трудно. Пак казвам, и преди купата казах, че тези мачове вече, които идват в купата и плейофите, това са мачове, които се играят с много емоция и мачове, които не ме интересува красотата и техническото изпълнение на този етап. Казвам го това. Това моите състезатели, като го чуха от мене, просто не можаха да повярват, но това е самата истина. Аз искам да победиме. Как ще победиме, не ме интересува. Общо взето се опитвам и това е самата истина. Психологическото предимство сега на страната на Марица ли е след като спечелихте купата срещу Левски, след като спечелихте и този матч и след като отивате в Пловдив сега? И предния път ти казах на този въпрос, че мисля, че беше твой. Мисля, че е в нас, но пак казвам, това е игра с жени и никой не знае какво може да се случи, така че силно се надявам да е в нас. Но какво ще се случи, пак казвам, Господ знае. Получаваш ли всичко или нищо след няколко дни? Не. Излизаме да играеме, все пак ще трябва да излезем. Играем с трезви глави, защото важно е да. Повече, знам, че ще бъде много голяма емоцията, ще бъде много голяма ентусиазма, но трябва да опитаме да предпазим момичета от това нещо. Малко страни от първенството и от българския волейбол, всъщност до някъде свързан с националния, тъй като Драган Нешич беше тук в залата, наблюдава този двубой, попитах и колегата ви Радослав Бакарджиев относно това, дали бихте желал да бъдете част от неговия щаб, защото той все още не е дооформен. Еми, сега мога, предполагам, че Радо е отговорил, нали, казвам го Радо, защото ми е голям приятел, отговорил от начин, по който ще отговоря аз, че за нас треньорите е чест да работим в национален отбор, но това какво ще се случи, аз не искам да взимам страна. Драган Нешич тук, може него да го попитате, не е коректно от моя страна, за да, пак казвам, за нас и за мене в частност ще бъде чест.